Марешки лекарства за властта. Това е човека, това е темата, която подсказва известен политически разговор. Преди да почнеш с футбола, понеже знам, че това ще почнеш, аз да продължа темата с снимките. Като влиза човек във Варна и ви вижда портрета на много метри и пише Веселин Марешки, ама какво Веселин Марешки? Нищо, това е моя сграда, там не беше портрета по време на кметските избори и така се остана. Това е от кампанията? Да, от кампанията. И за парламентарните? И ще ползваме за парламентарните избори. И ние се сложим един портрет на блок, трябва. Добре, защо ще ходиш на парламентарни избори? Аз като, предполагам и като вас, като един обикновен гражданин, се надявам, че ни в крайна сметка някога ще изпратим политици, които да се грижат за нашето благосостояние. Да може държавата да е добре, хората да живеят добре и така нататък. И съответно се почнах да се оглеждам какво се случва, какво ни предлагат, какви са така наречените проекти, ще стане дума какво означава проект. Интересуваш се съществуващите политически партии, на какво ниво са, какво предлагат и така. И какво случи, и какво виждаме. Значи, като изключим ГЕРБ, БСП и ДПС, които са класически партии и си влизат при всяко положение в парламента, оттам нататък за борбата за хората като мене, които сме недоволни от всичките тези 20 няколко години, ни предлагат следните проекти. Слави Бинев, извинявай. Капка Сидерова. Тези трите, които ги изреждаш, ГЕРБ, БСП и ДПС, те са управлявали през тези 20 години. Точно така. И те ще продължават да управляват най-вероятно, но за борбата за тези 15... Ти ако си недоволен от тях, трябва да кажеш сега, че ще се бориш с тях, а не с Слави Бинев, който не. Всичко можем да си мислиме за него, но поне не е управлявал. Естествено, това искам да кажа, че ние обаче се борим за... тези хора, тези партии, те си имат техните господаватели. Това искам да кажа. Ни, които харесват ГЕРБ, БСП и ДПС, ние не можем да им ги вземем. Но има една голяма група. Трябва поне да се опитате. Нали, да не цитирам сега Жоржия Мадо, който да казва, изречението. Че не можем да спиме с всички така жени обаче, в света, ама все пак трябва да опитаме. Така е, обаче те също си правят техните кампании. Има хора, които ги харесват тях. И хората, които харесват ГЕРБ, БСП и ДПС, ние не можем да им ги вземем. Ние да се опитваме, не можем да им ги вземем. Така, обаче има и 15-20-30% недоволни, където съм и аз. И не търсим алтернатива. И аз се огледах на мене като един обикновен господавател, обикновен българин, ми се явяват като алтернативи Слави Бинев, Капка Сидерова, Меглена Кунева и нещо подобно. И аз в тези хора не виждам алтернатива. Значи всички те са участвали на някакви етап от управлението, а основните, които се явяват за алтернатива, Меглена Кунева и Даниел Вълчев с хората на Костов, това не мога да го приемам по никакъв начин, се чувствам безобразно излъган и искам да покажа и на другите българи, както и аз съм прозрял, че тези хора не могат да бъдат алтернатива, да се огледаме, да се помислим хубаво, да не допускаме отново грешката, да ги вкараме тези хора във властта, които са беле преди това и не сме ги изгонили. Кой е Каба Иванов? НДСВ е получило под 1% от гласовете. Значи хората не ги искат повече. Добре, но вие... А те се явяват под някаква друга форма сега. На избори вие трябва да имате политически позиции и структури. Абсолютно. Ма вие имате аптеки. Не, аз имам и политически структури. В цяла България. Екипи имаш ли? Имам и екипи и трябва кой, да ви кажа... Кой? Кажи един човек, освен тебе, който, примерно, да можем да потърсим, да коментира данъка върху лихвите, значи, на по депозити. Първо по данъка върху лихвите и аз мога да коментирам. Но... Добре, ма има ли и друг? Има и други, но все пак ни вървим пълномерно и при това честно към хората. Ние все още се оглеждаме, може да се появи друг проект, който да е много добър и ни тогава няма да се явяваме. Значи има ли сериозна алтернатива, аз не трябва влизане в управлението, но понеже няма, ние ще влезем. И тогава, когато... Марешки няма да се явява на всяка цена на парламентарни избори. На нас не трябва. На мен това ми е ход назад. Нека всички българи добре да го разберат, че за мен е в личен план, както за повечето професионалисти в различни области, предполагаме, влизането в политиката е ход назад, нали? Те за това и влизат... На предишните парламентарни избори, вие всъщност с Яна Янев тогава работехте заедно и нещо стана, вие знаете какво, ние не знаем. Понеже не го споменахте сега в алтернативите БСП, ГЕРБ и ДПС и другите и не чух името. Напротив, ще го спомена, да, и в тази връзка ще го спомена като възможен наш партньор и ще го спомена откровено пред хората и ще обясня защо би се получила една такава коалиция. И ще помоля също така Меглена Кунева да излезе честно пред гражданите и да каже, това е НДСВ с хората на Костов, правим партия и ще подкрепяме тройната, ще правим нова тройна коалиция. Тогава аз бих я подкрепил тази жена, бих казал, да, ето тя излиза честно пред гражданите и казва какво ще прави. Нашия проект
иска да изразява желанията и надеждите на хората, които са недоволни от всичките тези години управление. И бихме се включили в коалиция с някои от парламентарно представените партии, които не са участвали в управлението. Това е напълно задължително, защото хората Не може да стане коалиция с ГЕРБ, не може с ДПС, не може предизборна с... коалиция, не може да стане с тези трети формации. И тогава, а следизборна? И тогава следизборна, според мен, е абсолютно задължително и това всички го казват. Няма как една партия да спечели. Ние естествено се борим за самостоятелна победа, но не виждам вариант в момента това да се случи. И затова ние казваме, че си имаме наша програма. Излизаме често пред гражданите и бихме направили коалиция с тази формация, която хората също са я подкрепили, но не само хората да са подкрепили, а тази формация трябва да подкрепя нашите тези, свързани с лекарствоснабдяването, пенсиите, акцизите, монополите, най-важните неща, които касаят хората и влияят върху начина на живота на голяма група от българите. Защото, примерно... Лява партия. Ами вижте сега, много е интересно, че реално погледнато аз съм дясно ориентиран човек, като един от така най-големите бизнесмени, от друга страна съм най-социалният човек в държавата, продавайки... Това сега ще така, изпаднеш в реклама, Добре, да се върнем на Яне Янев. Той, когато бяхте заедно, уволняваше правителството, премиера, така му беше кампанията, ще спра корупцията, после ще уволня неговия кандидат президент, ще уволня Бойко Борисов. Да. Сега той подкрепя правителството, говорител на някои техни решения много често. Да, аз няма да се явявам. В никакъв случай няма да вляза в ролята на адвокат на Яне Янев, но само ще кажа, че те БСП бяха срещу ДПС, бяха срещу царя, но после направиха коалиция. Тоест, всички по всяко време в годините са се въртяли много повече от Яне Янев. И да казва, че той се е извъртал, нали? Да, да, без да му ставам адвокат. Сега ти като уж нова партия влизаш в същата игра, нали? Всеки със всеки и хората си казват, бе, тия всички са от един дол дренки. Не, не, да, ама след нашето влизане ще има реални резултати по темите, които кажем. И ако няма реални резултати, първа точка в нашата платформа е 30-70% намаляване на сумите, които хората доплащат за лекарствата си по здравна каса. Това е много сериозно. Да, и ако ние не го постигнем, няма да... Ема това следва ние с него това да направим партия, да кажем... Да, не, не, защото аз от там нататък казвам втора точка. Е, това е отпадане на акцизите на горевата за земеделските производители. Сме влизали в няколко твои аптеки, нали, да си купуваме нещо, няма посттерминали вътре. Няма, защото те изискват проценти, които нямаме как да ги платим. Тоест, ние сме изпилили цените до минимум и няма как да плащаме за допълнително. А не, за да не ви хване Дянков да ви обложи върху приходите. Напротив, приходите ни са най-прозрачните, аз ги казвам постоянно, ни правим около 40 милиона. Това си говорихме вчера, че можеха да спестат данъците върху лихвите, ако примерно ви накарат да сложите посттерминали. Не, ако ни ги дадат безплатно, в смисъл ни не таксуват посттерминалите, ги слагам. Ние имаме в някои аптеки, естествено, веднага ще сложа посттерминали. Ние просто нямаме допълнителни проценти. И аз, ако имам допълнителен процент, бих свалил още цените, за да са още по-достъпни за хората, а не... Добре, това, което вие говорите, ние в политологията сме го учили като контролиран вод. Вие обещавате на хората ниски цени, там давате им някакви пари, те гласуват за вас, вие влизате в политиката, първа точка цените на лекарствата. Това е лобизъм. И някаква бизнес структура. Това не е политика. Напротив, всички партии правят това. Сега едни ти казват, ще строим АЕЦ Белене. Между другото, не знам защо иска да я узурпират тази тема, като пета точка, примерно, при нас е, че ние сме за АЕЦ Белене. Въобще за развитие на ядрена енергетика, но не на цената 22 милиарда. Тоест, всички имат... как се грозили? Не казват цялата сила. Едни ти казват, искаме АЕЦ Белене. Ма не казва, че е 22 милиарда и това е невъзможно. Други ти казват, нали, пък тогава отричат проекта. А вие казвате, искаме АЕЦ Белене, но за 8 милиарда. Но за 8 милиарда, да. Искаме АЕЦ Белене за 8 милиарда. Ако за 4 ви го дадат, ще го вземе. Не, аз да го взема. Държавата да го направя. Искам да кажа, че държавата трябва да има ядрена енергетика, защото това е добре за хората, но не на безбожните цени, за да... На референдум ще гласуваш ли? На референдум не. Не, защо? Не, защото референдума, според мен, е абсолютно безмислен. Всички българи са за ядрена енергетика и тези 30 милиона, които сега се дадат за референдума, нека да ги дадат от техните джобове. Сега тези 30 милиона ще ги вземат пак от хората, от джобовете на хората, вместо да направят с тях нещо добро, което да го усетят толкова много хора. Добре, тръгна в политиката. Всички сме за. Тръгна в политиката, лозова си с футболен отбор. Случайно, да. На шията. Значи аз съм тръгнал в политиката от 2001 година, по времето, когато царя се появи и тогава абсолютно. Още един път, че винаги ще ги правим тези съпоставки, няма как.
2001 година аз се явих като кандидат за независим кандидат за народен представител. С моето име, в, знаете, еуфорията покрай царя. И тогава питам, Миглена Кунева срещна царя някъде на улицата ли? Кой е предложен? Значи, кои са кукловодите? Аз Миглена Кунева много я харесвам. Тя е така мила жена, нали, възпитана, само че кой е бута? Кои са хората, които е, се е пратили пред царя и сега ги е прекарат? Гледай, ако съм достатъчно... Трябва честни с хората. Ако съм достатъчно злонамерен, откакто си седнал, ти правиш струваш на всяко второ изречение и говориш срещу Меглена. Не, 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 също не. Казвам, че трябва да сме честни с хората. Смисъл, политически, кои са, кои са хората, които е бутат? Разбира се. И мога да си направя някакви изводи, нали, че играеш примерно, как се казва, Марине, дясно крило на, на Бойко Борисов. Марине, редакторът е, хората не знаят който е Марин, глас, който ти говори. Може, може да си помислите всичко, само че аз казвам, че аз се боря за тези гласове, които какъвто съм аз, за хората, които са недоволни всички тези години. Една партия като влиза, тя да, да цели властта и нали, да критикува властта, а ти критикуваш някаква опозиционна партия, която нали, още току-що се създала, тръгнала, не тръгнала. Не, аз казвам само, че собствената изложа хората няма да тръгне. Е виждате, че тя тръгна от 10%, вчера казват 4, аз ви казвам, че за 2 месеца ще й кажа 2%, защото измамата лъсва. Хората, БСП, Станишев излезе и каза, ние ще правим коалиция с Кунева. А пък те вземат хората на Костов. Добре, кажи, защо си купи... Нямате пари за посттерминали, пък си купувате смърфове там. Нали така им викат на Локо Пловдив? Бизнес, аз имам пари, не съм казал, че нямам пари. Искам да кажа, че от бизнеса, който остава от лекарствата, не може да си позволяваме, ако имам допълнителни проценти, не бих ги дал за посттерминали, би свалил цените още на лекарствата. Ще да разплачеш, ще поема ангажимент да говоря с някоя банка да ти даде безплатно посттерминали. Ако говорите, веднага ще сложа посттерминали. Добре, кажете сега, това от фитнеса ли са парите за Локомотив Пловдив? Не, парите са си от наши печалби. Естествено, че ние имаме печалби. Не, не, от огромните обороти, които... Смешно ми стана сега. Защо? Колко струва и дръжката и защо го правите? Значи около 2 милиона ни е бюджета, което е много странно, за Локомотив Пловдив. И то ни ги даваме всяко едно плащане. Го правим на мига, в който то се появява. И при това положение, с такъв бюджет, който мисля, че е така от добрите в... в България и то официален. Понеже не ви разбирам, това на година ли е? Това е на година, да, официален. Тези резултати, които се постигат в момента, мене не ме удовлетворяват и затова аз поемам вече инициативата. До сега се доверявах повече на хората, които са били там преди мене, им дадах шанс да променят нещата. От тук нататък поемам аз инициативата, ще трябва да поработя малко повече, но смятам, че ще постигнем резултат. Тук ти каза, без да го отбележиш, една новина, че са напуснали Зума Христо Бонев, напуснал е Гонзо, който ония ден дойде, напуснал е, мисля, че финансов директор или административен директор, какво беше? Не, няма такава новина. Няма такава новина. Значи, първо... Чакай, сега ще прочетам. Значи, първо, ако искате, прочетете нали, новината. Да, първо, първо, според мен, единственият човек, който е носил отговорността за състоянието, това е треньора. Никой не му се е месил, той е имал възможност да се провежда политиката, която е трябвало и съответно... Това е вече предишният треньор, нали? Това говорим за Емил Велев, да. Така. И оттам нататък ние сме имаме предложение 5-6 имена, от които, като така новина при вас, понеже ви ме поканихте на време, така да се каже, точно в този момент, при вас е за тази новина, че ние назначаваме за старши треньор Стефан Генов. Понеже не сме от спортна редакция, Стефан Генов, малко се задавих, не ми говори значи, нищо. Това е човек, който цялото му, почти целият му живот е свързан с Локомотив Пловдив. Последните години, до преди няколко месеца, е бил треньор на Черноморе. Черноморе в предния шампионат и завършил на следващото място, след като след Локомотив Пловдив. Да. Така че смятам, че човек с първо е много възпитан. А с Гонзо какво стана? Защото три дена е тема по вестниците. Гонзо отиде, после Гонзо си тръгна, не се разбраха за пари и така нататък. Да, Гонзо ми беше предложен... Георги Иванов, да кажа. Да, Георги Иванов, да Гонзо, който е много, много добро уважен. Уважение, да. Не знаем какво е постигнал в футбола, но ми беше предложен от други хора, които не ми дадаха гаранции за резултатите. Значи аз давам толкова много пари, искам резултати. Искам и гаранции. Добре, така, ви като искате пари от банката, банките за един гаранции. Ден и за една контрола. Го взехме за проби. Но се оказа, че и как проба на треньор за един матч, не се излагай.
Да, дали може. Значи, ви се виждате с един човек и виждате дали се разбирате, дали си емоционално, дали се допадате, да. Какви са му идеите, какво искате да постигне. Напълно е коректно. Ама не се разбрахме защо, и се спряхме за Стефан Генов. Защо не разбра, че не се разбрахте преди той официално да го обявите, преди да отиде да води контролен мач на Локомотив? Значи, аз съм доста ангажиран човек и не се видяхме само за около 15 минути. Така. Аз просто се предоверих на други хора, които ми го бяха предложили, но и предполагам, че и той се е предоверил. А най-вероятно, когато се препредава информация, ми е казало на мене нещо, на него нещо друго. Впоследствие се оказа, че не сме се разбрали и се разделихме най-приятелски. Добре, аз продължавам да не разбирам. 2 милиона на година, да кажем, вие 2-3 години ще го имате този отбор, mm-hmm. най-малко. Това са 6 милиона. За... Да, и 5 години са 10 милиона. Да, за това за какво вие? За резултати, които пари няма да ви донесе. Не, не е сигурно. Значи, идеята ни, по принцип, идеята ни е да направим някаква промяна. И вече не правим първите промени въобще в съществуването на футбола като футбола в България. Всички са недоволни от ситуацията на футбола в България. Те са недоволни. Цял ден се говори чернотото, операция чисти ръце за съдиите. И вие в тази кал сега изведнъж си хвърляте парите. Хвърляме, за да прочистим, да се опитаме да прочистим там кълта. Ще е по-малко. Ще чистите политиката да. И футбола. Еми да, трябва да се оправим живота. Значи... Абе, защо отиде в Пловдив? Какво ти каза, нали, за уния 5 минути, де премиерът е убедил да си купиш футболен отбор? Там му поканех, аз по принцип исках да помагам на Спартак Варна. Да, щях да питам, че има два отбора във Варна, айде единия заед, другия... Единия сериозни да. Спонсори си има там, собственици, другия несериозни. И там просто е било политическо назначаване на спонсорите в Варна и... Не ме потърсиха, не искат помощта ми. Там аз не се натискам. Аз и в Пловдив не съм се натискал. Разпределиха ми в Пловдив. Не, поканиха ме. И то хората от Пловдив първо. И последствие те са имали разговори с премиера. Направихме и така по-широка среща с ръководството на клуба и с премиера. И решихме, че е хубаво да се помогне на този отбор. И като цяло не само да се помогне на отбора, а с цел прочистване на тези неща, които говорите. Чернотото. Значи не може да падаме, но искам да падаме честно. Ако биеме, искам да биеме честно. Аз мога да дерби мача. Пловдивското дерби срещу Цветан Василев, който е собственик на другия отбор. Сега, значи, футбола, лекарствата, АЕЦ Белене, това са някакви теми от живота на България. Те в крайна сметка всичко опират до главата. Главата е управлението. Затова аз не искам толкова да зацикляме в темата футбол, защото то се вижда и по стадионите, тя не е толкова атрактивна за масовите хора. Но, примерно, искам да продължа с някои от идеите ми, защото... Ще продължиш само да ти обясня защо да. Те въртиме около този футбол, защото е странна постъпка от гледна точка на бизнесмен, а ти избягваш да се аргументираш ясно. И затова, нали... Усещаме, че има слаба позиция. Не, няма слаба позиция. Да няма слаба там. Позиция никъде. Да си знаеш, ако и други журналисти те разпитват, защо. Имам си много силни позиции по всички въпроси. И силната ми позиция е, че всичките неща, които предлагаме, са много елементарни, но те влияят. Първо са евтини, т.е. не трябва да струпаме милиарди в здравеопазването, за да поевтиним лекарствата. Трябва да направим елементарни ходове, които ще доведат до огромни... разлики. Говорим от 30 до 70%. Не 2, не 5, 30 до 70%. И веднага, като говоря за такива неща, съм се направил една табличка, където казвам, че и в момента ни между 18 гледам до 133% хората биха плащали повече, ако си купуваха по както се е на системата на НЗОК, ако си купуват при нас, плащат по-малко. Тоест, ние го правим в момента, но го правим за нашите клиенти. И за това... СЕМ вече дават право на прокурор да ти кажа. За рекламата. Ей, това искаме да го направим за всички граждани. Това казвам. Има възможност да се направи това. Аз това няма нужда, честно казано, няма нужда да правите политическа партия, за да намалите цените на лекарствата. Напротив, никой не го прави. Трябва да се сменят наредбите, а наредбите се сменят горе. Примерно ви давам и съответния пример на... Еми, можеше вместо да си говорите за футбол с премиера, да го убедите да направи нещо по лекарствената политика. Със сигурност те почваха да правят, но много късно. Малко го останаха много малко време до избора. Не, ето, сега разбираш защо те питаме за футбол и за политиката. Да, и ви давам пример, примерно с ето това лещенце. Това лещенце по време на предишните управляващи, разрешение за търговия с лекарства, където има само едно изречение, струва 5000. 5000 лева, това е лиценз за ядрена централа, не мога да разбера. Ние имаме 200 и колко аптеки. Много е ефтино. Много е ефтино. В сравнение с бизнеса, който значи, правите 5000 лева е без пари. По принцип да, но примерно лиценз на една болница, голяма болница, не споменаваме имена, струва 1000 лева. Там има много отделения, там има и аптеки в тези болници, струва 1000 лева. А това нещо струва 5000 лева и аз съм дал към милион и нещо.
само за тези лещета. Тези милиони нещо, нали ви, ясно, че съм ги взел от клиентите си. Кажи, тоест, кои сте вие накрая? Тоест, в смисъл, предишно, като кажеш ние, кои, как ви се казва партия? Партията се казва Либерален алианс, позиционирана е изцяло в центъра. Така. И се борим за свободно мислещите. Всички, Веселин, значи, Марешки и всички тези 20-30% хора, които са недоволни от ситуацията в България. Кой, какъв ви управителния орган, правили ли сте учредително събрание, регистрирали ли сте? Значи, партията си има общински съветници в различни региони. Ние сме били участвали много активно така, до сега. Това е вярно. Но основното е, че след като се заявихме... Кой ви е заместник в партията? Заместник се казва Цителина Танмазова. С какво е известна? Известна е с страшния професионализъм, който има в нейната област, в економиката. Ето, значи, може би не е за значи, данък. Това казвам, че мен ми се обаждат много професори, доценти, хора, които са се копали в тяхната област и са оставали настрани. И разни други дребни хора са се домогвали до властовия ресурс, докато те са градили кариера. Всички тези хора, сега един по един ние ще ги привлечем при нас, и ще им дадем възможност да изявят своите идеи в различните области, за да подобрим положението на гражданите. И още един пример искам да дам, защото това са древни неща. Акциза на горивата на земеделските производители. И си представяте какво става, нали? Не толкова голямо влияние върху хазната, обаче зърното е евтино. Фуража... Утопия. Защо да е? Защо утопия. Това са страшни... Как ще е утопия? Няма финансов министър, на... който да направи такова изключение. Нали, мога да се подпиша с две ръце, два крака. Никой не го е направил от началото на прехода. И слава Богу. И слава в тази позиция. Да. Ако влезете в парламента, направите коалиция, поста на здравен министър, харесва ли? Не. Значи, имате ли амбиции въобще? Не, значи... Защото така се управлява министерски съвет. Не, има си, професионалисти, хора, които ще си заемат тези позиции, но на тях трябва да им се дават насоките. Те и в момента има много професионалисти, хора в различните министерства. Но ако им се даде посока крадем, крадем. Ако им се даде посока работим, всякаква ползор... посока им е дадена. Сега аз в момента не мога да се... На различните министерства по принцип си е различно. Аз следя нашето министерство, какво случва. Да. Основно, нали? Защото това влияе най-много върху моята работа и възможността ми аз да се изявявам в... в живота. И виждам, примерно, че лиценза от 5000 лева стана 1000 лева. Значи, можело. Според мен трябва да е 500 лева на нея. И видя се, че може да се бътнат на ценките на търговците на едро и на търговците на древно. Бътнаха ги с 2%, защото е предизбор. Аз би ги бутнал с 5. Тоест, виждам, че има някакво желание за промяна на системата. Но ситуацията е такава, че не може да се пипа в момента рязко и аз виждам, че се пипа плахо. Ние обаче не сме обременени с това да напреизбират и ще пипаме рязко, за да има рязки резултати върху живота на хората. Добре. Много благодаря. Благодаря ви. Предполагам и тя благодари, защото сама. Интересно, да, и забавно си прекарахме, за зрителите сигурно също е било надявам интересно. Надявам се, да. Надявам се, че ще бъде полезно, ако повярват в това, което им говорим и изберат правилните хора. Еми дано да са слушали внимателно. Мерси. Да, продължаваме с кадри.